Здрасти хора, сега сме... тук сме, добре, айде са. Така ще ви покажа как да си направите един много лесен и добър редстоун експеримент. За този редстоун експеримент ще ви трябва редстоун торч. Ще ви трябва още редстоун, който не мога да го намеря, сигурно съм го минал. Ето го. Редстоун, камък. Да, аз си взех вече, не ми трябва. Зависи на какво поле играете, ще ви трябва, аз съм сега тук и ще ми трябва съдстоун, ето го. Нещо заби изведнъж, значи правите една дупка. Да кажем, примерно и то голяма, както аз я правя в момента, за да ви стигне място. Експериментът е много лесен, всеки може да си го направи. По-лесен е от редстоун вратата или другите, които ги знаете. Аз не знам толкова много. Някой може да каже, че аз го знам този трик, не ми трябва. Някои може така да кажат, но други може да и е полезен. Става също и в сървъри да си го правите. То е нещо като част от Майнкрафт. Ето, получава се нещо като верижна реакция и започва ето това. Спира, почва, спира, почва, спира, почва. Ако искате да си направите капан, сега ще ви покажа как. Първо, трябва ви една редстоун, т.е. просто ръчка. И вижте, това спря. Като цъкнете пак, то започва, цъкнете пак, то спира. Така, сега правите ето тук една дупчица и с редстоуна ей така. Ще взема от в менюто, ще взема диспенсър и ще го сложа ей тук. Така. След това запълваме тази дупка, защото разбира се да не видят. Можеш да извикаш някой твой приятел и да го убиеш. Можеш да сложиш, примерно, сега ще ви покажам. Можете, това си го прибера в инвентара. Може да кажем, примерно, може да сложите лавата, тя пъква, изчезва, но не е много добре, защото като го спрете, лавата си остава. Така. Може да пробвате също с огнените топки на гаста. Извинете, не мога да ги намеря нещо. Не мога да намеря огнените топки на газ. Може да сложите огнени топки. Може да сложите снежни топки. Ето, сега ще ви покажа. Слагате снежните топки, къде оставих ръчката. Ето и става дъжд. И така, хора, може да пробвате с каквото искате, както искате и да импровизирате, да си го направите по ваш избор, по както си искате за убиване, експерименти за убиване, знам всякакви. Ето, вижте, стрелите ги изстрелва буквално навсякъде. Става също и с ракетки, фойерверки. Сега ще ви покажа. Няма да е голямо. Така, това така. Така. След това някой ще ги промена. Някои цветове, защо лагна безумно много. И взимаме стрелите, да вземем стрелите и слагаме фойерверките и вижте. Става нещо като изстрелачка на фойерверки. Нещо като малка ракетка. Сякаш изстрелват много ракетки за проучване в космоса. Извинете, малко се обърках с майтапа. Така, това е един от най-хубавите неща и едно от по-хубавите. Взимате от отровната отвара да напълните целият диспенсър с такава отвара и вижте. Фърля ги, правя се на survival и ме убиват.
колкото и надалеч да отидете, пак може да ви убие. Това е от уроците ми как да си направите капан. Чао!